Тая, бе. Ох, котио, та колко глава има. Ей, каракутката и дойде. Ага. А другата къде е? Пуснах я? А, Да, бе. да не е същата. Не, бе, я бе, та колко е Виж голема. колко е по-голяма. По-голяма, да. Пусна и кръв обаче. Нищо, пускай я. Пускай я. Е, там са къде е, отдоле, виж има една бела точка. Да. Нацни снимка. Как снимаш, Атък? Само цъкаш и то си снима. Ти не разбираш. Баба ти на припък. Разкървавихме, ели много, пускай ме, чичо. Не, няма и нищо. Малко е кръв. Това само куката, дето е била. Давай, пускай. Мена просто ще ти еба майката. Да, бе. Абе, нема ту хапа, бе. Какво се таковаш, бе? Котио.